В този епизод на Завърналите се ви срещам с главен асистент катедра химия към Техническия университет доктор Божидар Стефанов, който избра България пред Оксфорд. Нямах никакво желание да ходя никъде. Това е доктор Божидар Стефанов, химик, син на инженер и икономист. Искал да стане програмист, но днес е главен асистент в катедрата по химия към Техническия университет. Завършил бакалавър по компютърна химия и магистър със специалност нанотехнологии и наноматериали в Софийския университет, днес любовта на живота му е химията. Основните му научни интереси са в областта на наноструктурираните материали, функционалните покрития и фотокатализата. В свободното си време обича да бродира. Доказателство за това е личната му престилка, върху която могат да се видят Менделеевата таблица, колби, химични съединения и формули. Страстта да бродира Божидар отключва по време на пандемията от коронавирус. Но преди да остане тук, където се чувства най-добре, доктор Стефанов отказва предложение за работа от Канада и заминава за Швеция. Така през 2011 година в най-стария шведски университет, този в Упсала, българинът започва да се занимава с наука. В кралството Божидар остава 5 години. Божидар Стефанов. Var hälsad. Mottag kransen. Защитава успешно докторантурата си и получава възможност да продължи не къде да е, а в Оксфорд. Бях много щастлив, че нали, от 65-я най-добър университет в света, аз отивам в първия. В меката на академизма остава година. След което вече бях тотално, не знам, сега го наричат бърнаут това, но просто бях толкова преуморен. Върнах се в София уж за мъничко. Плана беше после да замина за University of California в Дейвис. Вече бях говорил там с един професор. И след 3 месеца видях, че София е прекрасно място. България, не знам, хората някакси по-усмихнати ми се виждаха. Само 6 години ме е нямало. За тия 6 години, вероятно, то като жабата там, дето докато се вари, не усеща кога се е сварила. Може би за хората тук не се е виждала голяма промяната, но за мен не беше голяма. Много ми харесва. И въпреки, че още тогава Божидар иска да се установи трайно в България, му се налага да напусне още веднъж родината. Причината не успява да си намери работа. Така през 2017-та тръгва за университета Дъръм в Англия. Аз няколко месеца тук обикалях, ходих из БАН, ходих в някои университети да потърся контакти, да попитам има ли възможност тук да остана, да се занимавам с наука. Като цяло това, което срещнах, беше нещо от типа на: "О, ма ти так му се върнал от чужбина, ти знаеш тук какво е, ти знаеш и заплатите какви са тук, ти знаеш тук бюрокрацията каква е." Казах: "Без хора, спокойно, той там има бюрокрация, там заплатите не са големи." Бога ми, в Оксфорд заплатата ми беше пропорционална на човек, който примерно работи на строителен обект, даже те взимат повече пари. Аз бях овърдрафт всеки месец там. В Швеция, като напуснах се, излязах с кредитен дълг от порядъка на 3000 евро. Добре, че спечелих една награда, си го платих. В Дъръм Божидар кара може би най-кратката постдокторантура в историята – 3 дни. Преценява, че това не е неговото място и решава да рискува в България, въпреки негативизма, с който го посрещат. Така Божидар се завръща окончателно. И този път късметът е на негова страна. Назначават го в катедрата по химия към Техническия университет. Като асистент вече съм на постоянен договор, в момента съм главен асистент, така че е безсрочен. А това му дава спокойствие да прави наука така, както я разбира. В Оксфорд имах доста ограничения. Примерно, аз обичам да си конструирам сам апаратурата. Там те не ми разрешаваха да го правя. Те ми казаха: "Ние имаме работилница, ти си химик, ти трябва да си правиш химията. Ако трябва тук се запоядат две жички, нали, обърни се към работилницата."
И ти отиваш в родилницата и съответно идва сметка за 300 паунда, примерно, за това, че те си запоили две-три жички. Понякога на мен, ако ми трябва нещо електронно, което е много специфично, и те го нямаха там в дебелите книги, за да ми го изработят, казваха, не, това няма да проработи, това нали, ние няма да го направим. И ми... можеш и ти да си го направиш. А не, аз се преборих с тях. А, те нали, казваха, ти си химик, не разбираш от електроника, но отивам там с компютъра, пускам им симулация, казваме, това е схемата, дето съм е проектирал, и сега ще видите, тук като подадем от толкова до толкова волта, излиза от толкова до толкова, така че това нали, работи, направете ми го. Нямах право да имам поялник, исках да си купя поялник, но ми казаха, не, ти си химик, не ти трябва поялник. А помня, че го внесохме така нелегално, тайно. Части много трудно поръчвах. Бях открил къде изхвърлят буклука на лабораториите, като стане апаратура, която изхвърлят. Я изхвърляха в такива контейнери, та вечер там се вмъквах. За разлика от Оксфорд, тук Божидар може и да преподава, плюс който не е за подценяване. Ученият среща и разбиране от ръководството на Техническия университет при постъпване на работа. Приехаме изненадващо добре, бяха много мотивирани да помогнат нали, да се случи това, защото при мен имаше един много голям проблем. В България докторантурите от чужбина не се признават. Какво беше най-ценното, което научи от там? И донесе тук. Това, което донесох, според моите колеги, е оптимизма. Това, което ми показва Швеция, най-важното за мен, между другото, най-важното, което получих като опит. Там беше, че не се налага човек да мисли веднага за най-великото откритие, което има в главата си, че може да направите. По-скоро правят доста по-простички неща като наука, но на малко по-фундаментално ниво. С все същия оптимизъм, сега доктор Стефанов работи по няколко проекта. В момента имам един научен проект с национално финансиране. Мисля, че откакто съм в техническия, това ми е трети, но първите два бяха вътрешни. А между другото, много хубаво е, че университетът тук на вътрешно ниво дава пари за научни проекти. Всеки може да напише, всяка година има сесия, пише предложение, може да получи там известна сума, за да си започне изследванията. В чужбина, между другото, не го бях виждал това много като похват. Така че хубаво, че ни насърчават. Така че след тях кандидатствах за национално финансиране. И получих от фонд научни изследвания, от конкурса за фундаментални научни изследвания пари. А това, което правя в момента е изследвам как може чрез светлина ние да използваме химични процеси, които се случват на дадена повърхност, за да отложим материал там. А това намира широко приложение в преобразуването на слънчева енергия в електричество. Една от идеите, ако искаме да произвеждаме този прословут зелен водород, а вместо да използваме фотоволтаик, нали, слънчева батерия и после с електричеството от нея да разделяме вода в електролизьор, така се казва тази машина, която разделя водата, ние може директно да имаме панел, на която на самата му повърхност да се случва всичките процеси. За научната си работа получава и немалко отличия. Наградите, с които се гордея, на практика са ми, може би, три всъщност. Първата е от конкурса на МОН Млади учени, който всяка година се прави. Тогава бях студент първи курс, мисля, но бях участвал и като ученик. Тъй като тогава се ориентирах към това, че искам да се занимавам с наука, така че тази има някаква сантиментална стойност. И вече другите две награди, които са ми много важни на мен лично, това са наградите, които съм получавал за наука. За сега имам две такива. Едната е от Шведската търговска банка за докторската ми дисертация. Те я наградиха като научна разработка с висок потенциал за комерциализация. Ми дадоха тогава една стипендия. Това мисля, че беше 2015 година. Всяка година дават около 3 такива в Упсала. И втората, която ми е доста по-важна, е там на стената. Тя е от Кралската научна общност в Упсала. А това отличие се равнява на 25 000 шведски крони и всяка година се връчва на едва 6 учени от цял свят. Разработихме технология, чрез която може да направим прозоръчното стъкло. Нали, стъклото на прозорците, да пречиства въздуха в стаята, като използва светлина. Върху стъклото се нанася един тънък слой от материал титанов диоксид. Титановия диоксид, това е нещо, което го има в червилата, в пастите за зъби. Миналата година малко така лошо слава му излезе заради едни наночастици, да навсякъде ги слагат, но както и да. Това е много безвреден бял пигмент. Обикновено го ползват в боите, но когато се направи под формата на наночастици, той може да поглъща енергия от светлината и да я превръща в химическа енергия един вид. И по този начин да унищожава молекули, които са залепнали на повърхността.
А мотивацията да започнат работа по този проект е така нареченият синдром на болната сграда. Уморени хора, които заради мръсния въздух са неефективни на работното си място. Край този проект Божидар получава покана да работи за фирма в Нью-Йорк. Отказва и това предложение, за да остане в България. Винаги съм вярвал, че аз ще остана учен в академията, той ще работи в университет. Това, което правя, не искам да се патентова, искам да го публикувам, нали, да допринасям към науката, та информация да се събира. Не искам да изкарвам пари от него по този начин. А през 2021 година Божидар официално става лице на науката у нас, след като печели конкурса FameLab. Той е първият български финалист в конкурса, в който журито оценява участниците по яснота, научно съдържание и харизматичност. Дами и господа, моля вашите аплодисменти, победителят тази вечер, Божидар. Да, да, не ти се вярва, но си ти. Залата е на крака за теб. Човекът, който отива на международния финал през месец ноември. Това е твоята награда. Прекрасен беше. И разбира се, имаш думата. Виж тези хора. За тебе викат. Huge congratulations. Over to you. Цялата идея е, че имаш 3 минути да си разкажеш науката, без да използваш PowerPoint, без да използваш нищо по-голямо от това, което можеш да изнесеш със себе си на сцената. Това, което Божидар взима със себе си на сцената, е макет на личните му очила, няколко пъти по-големи от реалните. Как помага работата на един учен като теб за благото, например, на обществото, на хората? Много добър въпрос, Петя. Аз мисля, че хората като цяло няма добра идея какво точно прави науката. Значи науката не са тия хора с бели престилки, деца в лабораториите. Науката не е тая сграда, в която сме в момента. Науката не е и всичките тия сгради по света. Значи науката, идеята е да натрупва познание. Тоест всички тези хора, всичките учени, те работят, изследват някакъв проблем, използват научния подход и това познание, което се натрупва и се самопречиства и се подобрява с времето, защото, нали знаеш, понякога има някакви грешни такива открития, които трябва да се коригират. Това познание, то се събира в една голяма база данни и вече оттам се използва от хората на индустрията и така се създават продуктите. Според Божидар най-великото научно откритие е фосфорът. Фосфорът е открит от един алхимик, който се нарича Хеник Бранд. И всъщност той е искал да открие начин за получаване на злато. И е решил, че този начин някакси ще се базира на урината. И като урината е жълта, златото е жълто, значи всички жълти неща са взаимосвързани. Той дистилирал едно огромно количество урина и накрая открил една малка бучица, която светела за него. И това той го нарекал фосфорес мирабилис. Чудното на това откритие е, че всъщност това е бил първия химичен елемент, така ново открит в така по-скорошната ни история, това преди 400 години, примерно се е случило. Напредка това откритие дава началото на химията като наука, мисъл на съвременната химия. Какво искаш ти да дадеш на науката, на света, на България? Искам да създам лаборатория, в която да взима млади хора, които също да откриват науката. Това е и голямата мечта на доктор Стефанов – да има наследственост. До осъществяването и той остава в България, зареден с оптимизма, че и тук нещата могат да се получат.